това, което ни притесни нас, жителите на района, това са може би повече от 10-15 жилищни сгради, че се увеличава ширината на пътното платно, като се добавят две допълнителни ленти за движение посока София-Перник. Премахва се съществуващото локално платно. В момента се намираме именно на него. Това е локално платно, което не е натоварено в момента. То се ползва от пешеходци и велосипедисти, които по този начин правят връзка с парк Витоша. Непрекъснато има велосипедисти, непрекъснато има пешеходци. Виждате, мантинела има в момента. Години ред тук нямаше мантинела. Сложиха я, въпреки това опасността и в момента е сериозна. Непрекъснато стават катастрофи. Специално тук са ставали две или три тежки катастрофи на това място. На горния светофар непрекъснато също катастрофи. Притеснявани, че премахвайки локалното платно и оставен един тесен тротуар, който на места е не повече от 3 метра, това ще създаде сериозна опасност за живущите в квартала. Няма да коментирам шума, праховите частици, мръсотията, защото това виждате, ние в момента се надвикваме, за да се чуем. Твърде шумно е. Когато бъде направено това изменение, предполагам, че трафика ще се увеличи, тъй като това ще способства за по-лесното преминаване на транзитните пътни превозни средства, които преминават по посока Перник. Перник и Кюстендил, тук трафика, интензивният транзитен трафик е много сериозен. Идеята на изграждането на околовръстния път за нас щеше да е добро разрешение, тъй като се надявахме част от този трафик да се пренасочи, тъй като ще се осигури една бърза връзка с други алтернативни маршрути. Създавайки тук един голям булевар с 6 ленти, просто се обезсмисля до някаква степен изграждането на Южната дъга на Софийски околовръстен път, която прави връзка с автомагистрала Люлин. Държа да отбележа, че ние не сме против проекта за изграждане на Софийски околовръстен път. Напротив, подкрепяме го този проект. Това, което не желаем да се случи, е да бъде разширен цар Борис III и този участък да попадне в разработката изменението ПУП, тъй като от кръстовището на Горнобански път, което е с булевард Никола Петков, в посока центъра разработката отхваща 50, максимум 100 метра, което е необходимо, за да се изгради кръстовище. Насам обаче виждаме, че в тази посока, посока Княжево, разработката отхваща около половин километър, може и повече. Тоест, ние нямаме нищо против да се направи Софийски околовръстен път, проекта да се реализира. Просто искаме да се ограничи изменението на подробния устройствен план до кръстовището. Какво разрешение ще имат там? За нас няма такова значение, стига да се запази съществуващото локално платно и пешеходната велоалея. Те са съвместими. В момента са локалното платно се ползва и за велоалея. А ако се изгради велоалея, ще е още по-добър вариант. Но това, което искаме, е да се запази съществуващото положение тук в този участък. Преди време беше планирано да има две такива така наречени тръби. Това са тези тунелните връзки безконфликтните. Едната, която предвиждаше десен завой, когато се движите по цар Борис и завивате надясно към Бъкстон, тя отпадна. Но остана тази другата, която осигурява връзката от Бъкстон към Княжево. Защо не бива да се реализира? Значи този булевард в момента е с габарит по две ленти в посока. Тоест, той е с 4 ленти общо. Има две локални платна. Едното е това, което се предвижда да бъде заличено. Другото е в другата посока. Малко по-нагоре, където трамвая излиза от автономното си трасе, излиза по средата на булеварда при Княжевската баня, пътя се стеснява. Той става само с две ленти активни, по една в посока. Подобно. И трамвая е по средата. И трамвая е по средата, точно така. Като много често трамвая, между другото, страда заради автомобилния трафик, който много често стъпва върху релсите. Няма никаква логика да се ушири булевард, който е с по две активни ленти, при условие, че малко по-нагоре пътя се стеснява до една лента. Защо пътя по-нагоре не може да бъде разширен? Защото там стои Княжевската баня, която е на над 350 години. Отделно, отдолу под пътя минават много минерални жилки, има водни.
Така че няма никакъв смисъл това нещо да се стимулира подобен трафик от тук. Още повече, че тази планирана бърза връзка, която в момента се изгражда, идеята е да отведе този транзитен трафик, който в момента съвсем разбираемо минава тук през Владая и Княжево, защото в момента има огромно стеснение и там трафикът е огромен, чака се много. Но когато се изгради тази бърза връзка, се очаква целият този трафик да се пренасочи оттам или поне голяма част от него. Тогава, това става излишно. Това става абсолютно излишно. Първо разходване на средства, но освен това то генерира и проблеми. Според общия устройствен план, тук е предвидено да има велоалея. Тоест, тук е заложено тази велоалея, която е една от малкото истински, да не кажа, може би единствената в София, която тръгва от руски паметник, да продължи до Княжево. Тя в момента свършва до околовръстен път. Идеята е да може да бъде продължена. С унищожаването на това локално шосе губиме възможността за това. Още повече, че освен според общия устройствен план, това е и според плана за устойчива градска мобилност на Столична община. Тоест, тук влиза в едно противоречие с едни планове, които са приети. Това, което направихме от името на сдружението, да пуснем една публикация, в която най-отдолу първо запознаваме всички подробно с проблема какъв е, описваме ситуацията и това, което направихме, отдолу сложихме един линк за едно становище. Всеки може да изтегли това становище. Намира се във Facebook страницата на сдружение за Княжево. Всеки може да го натисне, да изтегли това становище. То е готово, то е темплейт, може да добави, ако нещо реши, да напише имената си и да го вкодира или електронно в община Витоша, район Витоша, или да го занесе лично. Срок изтича на 7 май, но тъй като 6 не е работен, 5 май го приемаме за крайна дата.